А приятелите на шофьора от следващия ваш материал направо трябва да го набият. На пръв поглед изглежда, че водачът е загубил контрол над колата, но много бързо се вижда, че всичко е за забавление, бе. Ей! Евала на шофьори, които застрашават живота за забавление. Енчо, дай да видим и неговия номер. СВ-8448ВМ. Готово! Който си го хване, за него си остава. Който се хване, за нас остава.